Господин Игич, вие бяхте участник на конференцията «Предизвикателства пред традиционализма на Източна Европа» и вашия доклад е с заглавие «Тези, които демонтират паметниците на Пушкин, искат също така да разбият всички славяни на парчета». Можете ли да ни разкажете основната идея на вашия доклад? Основната идея на този доклад е такава, защото исках да разкажа на обществеността, понеже бяха тук хора и от Унгария, и от други източноевропейски страни, какво се получава, когато се унищожават, премахват, демонтират паметници. В момента това е актуално и при вас, защото имате някои идеи да шупят български паметник, където има статуи на българи, между другото, не само на Съветски съюз. Тази тема за паметниците е много силна, защото така се не демонтират само паметниците, защото думата паметник идва от речта памет. Демонтира се на народната памет. За един народ не винаги е нация, може да бъде и тълпа, може да бъде и аморфна маса, както ние сърбите го казваме. А за да се демонтира някой народ, в случая български, например, народ, трябва да му се подмени съзнанието, защото вие имате, например, българи, например, в диаспора, така и сърби, които живеят и чрез една-две генерации те обезбългаряват или губят националното си самосъзнание и стават американци, гърци, германци и други. Те, да, имат, например, български ген, българска кръв, но нямат българско самосъзнание. Това означава, че не е достатъчно един народ да има просто, как да кажа, генетична форма, а е важно да има някакво духовно обединение, защото нацията е свързана с това колко сме сплотени, колко сме обединени около нещо. И какво означава да си... Как се съхранява тази памет? Държавата, тя има няколко инструмента тази памет да съхрани. Първо нещо, което е, например, държавния флаг. Какво се случва и в Сърбия и България тази година? В Сърбия се заговори, трябва да вземеме Твитър. По Твитъра се говори, трябва ни нов флаг. Защото нашия флаг, който идва отгоре надолу, червено, синьо, бяло, той всъщност е руския флаг, само обърнат. Подобни идеи има също и в България, да се смени българския флаг. И това не е за първ път. По време на края на Първата световна война имало е предложение българския флаг да бъде бяло-синьо-черен, за да не напомня на Русия. Защото и българския флаг, той също е проруски флаг. Това говоря за флаговете. Но какво още? Говори се в Сърбия, искам да сменят химна. Защо? Споменава се думата Бог, Божа правда. А не всички са религиозни в Сърбия. Имаме атеисти, имаме мюслимани и така нататък, които може би не се усещат добре с това. Да сменим и химна си. Какво още означава, как се съхранява памета? Чрез, например, герба на една държава. Също така може и герба да се смени. Какво още можем да сменим? Можем да сменим паметниците, защото, например, ще се провъзгласят някои паметници за неподобни. И така се стига до момента вандалщина. А вандалщината винаги идва с чупене на паметници от страна на някой си, който иска да демонтира този, който почита този символ. Говорих, значи, че може да се подмени националната памет. Вие виждате как се подменят нещата в образованието. И в Сърбия, и в България имате старосоидни организации, които се занимават с това, вашите деца да не чуят думата
робство, турско робство, да не е имало турско робство, българите не са славяни, сърбите не са славяни. Въобще много неща се учат по един друг начин. Значи, защо? Спомняте се, имало и теория, че българите, например, по втората време, в Втората световна война са готи. Говоря за това, че винаги някой си, който иска да подменя същинската история, а българите са, между другото, славянски народ, иска всъщност да този народ отдели от, в този случай, Русия. Защото руснаците са славянски народ. И по, а ако руснаците не бяха славянски народ, може би тази тема нямаше да има. Говоря това, защото паметниците са като и флага, като и химна, едни от обединяващите идентитетски начала. И сега, в Русия съществува консенсус, че един от символите на великите хора на Русия е Пушкин. Когато стигнете в Москва, не знам, били ли сте там, ще видите, това е месторождение на Александър Сергеевич Пушкин. Значи, Пушкин не е еди какъв си книжовник от 19 век, а е символ на Русия. Аз като журналист имах тази възможност, чест да се запозная с прякия, единствения пряк потомък на Пушкин, който живее в момента във Франция. Става дума за господин Серж Гревениц. И ние говорихме и тъкмо, понеже той живее във Франция, говорихме за интервюто да направиме, където, между другото, той споменава и темата отношение на Пушкин към балканските народи, сърбите и българите. И интервюто беше нещо много, мога да кажа, страхотно. Аз рядко себе си хваля и хвалям и така съм обценявал, но аз бях много доволен, когато записах това интервю, като журналист. И аз не съм безизвестен в Сърбия. Даже мои лекции, за да, например, френския писател Луи Фердинанд Селин сега се намират на сайта на държавната телевизия и така нататък. Иначе аз професионално се отнасях към това интервю. И очаквах, че едно такова интервю ще има голям отзвук в сръбските медии. И започвах да казвам да се публикува това медия. Случи се така, че няколко медия, които даже имат патриотична репутация, те отбиха да ми публикуват това интервю. Това за мен беше шокиращо. Аз сега съм на 45 години. Просто рядко се изненадвам от някои неща, но това се изненадих. Какво не е добро в това интервю? Ами, въпросът е, откъде ти имаш контакт с потомък на Пушкин? Ами как ми да... Той прекалено, той използвал такива думи, които не са книжовни. Въпрос е различни такива хора, които ми публикуват някои неща, сега това не може да се публикува. А в самото интервю той, защото се случи, че започнаха в Киев да демонтират, да унищожават паметниците на Пушкин, и аз нямаше как да не го попитам за тези неща. И аз го попитах как вашия предшественик би реагирал на такива вандалски поведения, които се случваха в Украина. Обаче, това е била моята грешка, че съм споменавал Украина. И практически тогава аз осъзнах по-дълбоката цензура. Така че, освен медиите, които са откровено прозападни и подкрепят Киев и така нататък, в Сърбия има и такива медии, които уж подкрепят Русия, но има така наречените табу теми. И една от табута темите беше чупенето на паметниците на Пушкин. Даже един ми и каза, че това е бил проблематичният въпрос.
И сега, когато идвах в България, реших да дадем такова заглавие, защото той, който счупи паметник на Пушкин в Украина, ай, например, с руско потекло, той не чупи паметника на един писател и символ на Русия. Той чупи паметник на своята памет. И практически един символ на един славянски народ, това унищожаване е само унищожение на самия народ. Това мога да кажа и на тези процеси, които идват за унищожаване на съветски паметници в България. И на тази, просто мога да кажа, антируска истерия, която напълно е платена до последния долар, фунта или какво, на някои хора, които под вид антикомунизъм, защото според тази, как да кажа, малко инфантилна логика е всички, които са ляво с руснаци или комунисти, всички комунисти са проруснаци, а ние сме против комунизма. Просто тази логика на антисъветска пропаганда, която не идва от вчера, защото много лъжи, които са идвали, например, за Катин в Полша, например, това ги измислил Гебелс. А след това друг е въпрос, че и в Русия е имало хора, които са приели лъжите на Запада срещу Съветския съюз. Това си тяхна проблема. Но аз говоря сега за нас като обикновените хора, които сме част от едно национално самосъзнание. Сърби, българи, еди кой народ, ако подменят своите паметници, своите химни, своята култура, своята идентичност, след някое време, подобно на своите сънародници, които са се асимилирали в, например, чуждите страни, те и в самата България или Сърбия, и те ще станат обезличени, обезбългарени и всъщност няма да стават народ, защото за да станеш народ, ти трябва да се обединиш около нещо. И затова аз казах в доклада, ако това се днес случва на Пушкин в Киев, утре ще се случва с паметниците на Левски, с паметниците на Ботев, на Каравелов в България, защо не? Защото може би и те имат нещо проблематично в биографията, например, искали са свобода, а по Орвел войната е мир, свободата е робство и така нататък. Така че аз малко се шегувам, но това е възможно да се случи и в Сърбия. Ще кажат, не може Негош да има паметници, защото бил много пряк човек против османски окупатор. И така нататък. Това всичко говори, което прави някой. А кой това го прави? Запада го прави, защото идеята им е за Балканите, изобщо за славяните, да ние имаме една, може се каже, роля не само на колония, защото ние вече сме колония, една Blackfield, черна инвестиция и много от политически елит са под контрол, а напълно съществува идеята на тотално изчезване на такива народи. Ние сме под заплаха от изчезване. Това от кога идва? Идва, например, от американския генерал Шърман, който започва първата тотална война срещу конфедерацията в 19 век. И забележете, например, първите геноцидни явления, защото ние били сме с турците и порано, но не е имало баташко клане преди края на 19 век в такъв обем. Започват репресии. Това, което се е случило, например, на арменците, това е също могло да се случи и на българите, защото... Но не е се случило защо? Защото Русия освобождава България с помощта на българските ополченци и така нататък. И създава се българската държава. И какво се удря? С това ще завърша. Аз чувам сега, както в Република Сръбска иска да отменят 9 януари като деня на създанието на Република Сръбска,
Така тук искат да отменят 3 март, който е ден на освобождението на България от турско робство. Значи и това е една атака. Значи да забравите свещените си дати, да забравите великите хора, да забравите флага, да запратите всичко. Накрая ще дойдем до момента и да се забрави името и от българщината или от сръбство, както ние казваме, няма нито камък да остане. Защото аз казвам, не е идеята да имаме съдба, както се говори, на кюрди, няма да имаме държава. Ние някога и не сме имали държава. Били сме пробени, но оставали народа. Сега вече във време на тази дигитална деменция, когато имаме такива капсулирани неща, идеята е да унищожат пълно такива народи и ние можем да очакваме съдбата на туземците на Америка, ако не се противопоставяме. За да се противопоставяме, ние трябва да си съхраним нашите паметници, нашите велики хора и затова аз тъкмо взех примера на Пушкин и извинявайте, ако е отговора малко по-дълъг, но исках да обясня всичко.